Развитие продължава в тази част. Първо поглеждаме към търговията на турските пазари в края на седмицата. Bloomberg Executive Producer Simin Demokan is in Istanbul. Hello, Simin, how are Turkish financial markets performing for the week? Как се представят турските пазари тази седмица? Докато турските акции наближават края на една бурна седмица, инвеститорите остават предпазливи. Инвеститорите се притесняват от геополитическите напрежения в региона и смъртоносната атака в столицата Анкара, която стана в сряда след нападението на държавната фирма от сектора на отбраната. Турските части извършиха въздушни удари в северен Ирак и в Сирия срещу обекти, свързани с кюрдските бунтовници. Предполага се, че те са поели отговорността за атаката в Анкара. Инвеститорите са под напрежение и се тревожат. Ето как се представиха пазарите тази седмица в Турция. Лирата остана стабилна седмицата на 34.27 за долар. Борса Истанбул за периода се повиши с 1%, след като преди това приключи 4 седмици с спад. Доходността по 10-годишните държавни облигации се повиши над 30% за пръв път за почти година. Thank you very much for this information, Simin.